Космическа жена, Бог извая моята душа, дари я с приказни таланти, обвия с крехко тяло на жена и в сърцето ми постави диаманти. Изпрати ме да бродя по света, на земята, в свят без ореоли, и изостави ме сред сивата тълпа, в преизподнята с душите полуголи. Различна съм от всички Жулиети, след себе си оставям диря светлина, като ярка кървава комета, раздрала на космоса плътта. Друга съм, жена различна, родена съм от Бог, от любовта му. Щастлива съм, че нося частица поетична от неговата диамантена душа. С любов и звънна арфа пътувам в други светове. Вечер се катеря до звездите сред вълшебни лунни цветове. Зората, що ми изгрее с пурпурни искри, отново се спускам от високо по топлите слънчеви лъчи. Пътувам между световете всеки ден и всяка нощ. Душата ми се рее там при боговете в безкрайно вселенския разкош. Обещание. Танцувам в прегръдките на вятъра, оставям полъх на парфюм, сърцето ми трепти във вихъра, скоро ще притихне в своя сън. Летя над морета, океани, изкачвам снежни планини, сливам се с магията на времето, достигам нови, красиви висини. Преминавам съзвездия далечни, обвити в галактически мъгли, в тишината всички ще сме вечни, като разпръснати космически искри. Казах с Богом на земята, но душата ми винаги над теб ще бди. Всяка нощ ще те гледам от луната и по слънчевия лъч ще се спускам в зори. Ще бъда в аромата на цветята, в искрата на твоите очи, а когато налегнете тъгата, ще се сливам с сълзите ти дори. Чрез усмивките ти ще си смея, ще дарявам радост, светлина, макар и като сянка да живея, ще чувстваш моята топлина. Нощем здрачът е ми нужен, ще се спускам в твоя сън като мечта, ще съм като полъха на вятър южен, ще грея в пламъка на свещ до сутринта. За теб аз бях свята, усмивката на твоето лице, докато бях на гости на земята, живях в твоето сърце. Обичаше ме, знам добре, но Бог ме повече обича, затова Той при себе си ме взе.